Доцент Атанас Мангаров, добре дошли. Добре. Радвам се да ви видя. Познат лекар на много хора в България, разбира се и на телевизионните зрители, но вече имате и нов министър. Добре. Да. Една дама, за която аз лично нищо не знам. Не знам, вие имате ли така повече информация? Аз също нищо не знам. Единственото, което знае, че не е лекар, не е от медицинското съсловие. То не е задължително. Не е задължително, но, да, но все пак има специфика. Как вървят нещата с коронавируса, доцент Мангаров, и какво ще правим тези вируси, тези ваксини, които закупихме? И тези ваксини, които закупихме, за които дадохме близо 500 милиона лева, и купихме някъде около 19 милиона дози, да, от които използвахме около 4 милиона и 700 хиляди. Т.е. останалите до 19 милиона, това са около 14 милиона ваксини, трябва да бъдат унищожени. Част от тях бяха дарени, но това е много малка част. И другите ще бъдат унищожени, за което ние също ще си платим надлежно. И в край на краищата вие се оказахте прав. Просто това беше един експеримент, един чудовищен експеримент, масов. И в момента това, което се вижда, че там, където е имало най-високо вакцинално покритие по отношение на COVID-вакцините, има най-висока допълнителна смъртност. Mm-hmm. От сърдечно-съдови заболявания, от инсулти, от тромбози. Всички тия млади хора, които умират внезапно на игрища, на състезания, на работните си доста места. Доста случаи имаше през миналата година. Да. В това число някои видни опозиционери, които също внезапно правят тромби, също са вакцинирани по 4-5 пъти. И от това се получават. Да, но за това никой не казва. Да, това не се говори. Това не е политически коректно да се говори за това. Защото всички знаят, че ваксините спасиха много човешки животи. Все пак, вие сте така човек признат в областта на инфекциозните и детски болести. Как мина тази зима, грипната епидемия? Беше ли сериозна? Тази зима мина както мина всяка зима. Да. Може би това, което беше по-особеното, е, че тази година се въртеше един коктейл от всевъзможни вируси, в това число и грип А най-вече. Сега към края, когато се затопли, вече започнаха да се появяват и случаи на грип тип Б. Но плюс това имаше аденовируси, респираторно-синцитиални вируси, всякакви други. Просто винаги, когато населението се държи под контрол, когато е лишено от естествените си връзки, просто се получава едно такова наваксване. Да. Но нищо особено. Нямаше нещо, което да изведе системата. Минаха ли тази година много деца през вашия кабинет? И защо напоследък се изписват толкова много антибиотици? Вие как практикувате? Трябва да ви кажа, че за да се изпише антибиотик, трябва да се постави преди това диагноза, която да предполага лечение с антибиотик. При положение, че особено през студените месеци около над 95% от заболяванията, за които децата се водят при лекари, са вирусни инфекции, антибиотици трябва да се изписват в много малка част от много ваши колеги ги изписват. Изписването на антибиотици не зависи от това дали рецептата, с която се изписват, е електронна или хартияна. Тя зависи от компетентността на този, който изписва антибиотика. И когато този, който изписва, е с слаба компетентност, когато той не знае какво прави, целта му е да се застрахова, той изписва антибиотици, просто за да не бъде обвинен, че е изпуснал нещо, че и става това, което се вижда, че в значителна част от случаите, просто всяко дете, което е с температура, отива на лекар си и излиза оттам с антибиотик.
Така е, но все пак ваши колеги може би прекаляват с това. Ами да, така е. И причината е тази, която казах. Когато човек не знае какво прави, или пък когато го натискат, защото има, този въпрос има и друга страна, че в много случаи родителите настояват. Просто живеят с мисълта, че детето е нападнато от някакви животни, от някакви вредители, които трябва да бъдат избити. И ако не му се даде антибиотик, те просто ще го унищожат. И натиска, особено от страна на така наречените полуинтелигенти, които четат в интернет и се лекуват децата по начина, по който хора като мен си поправят колата. Защото да. Аз също съм голям автомонтьор и чета в интернет и така в форумите колата. Според това каква трошка карам. И съм изобрена и да пипам който и да е по колата, защото резултатите са катастрофални. Да, ама вие виждате, че никой не може да забрани да четем в интернет, а там има такива неща, които могат да ни объркат тотално. Да, така е. Така е. Но по-добре е да чувъркаш колата си, отколкото да се занимаваш с детето си. Затова има лекари. Да. Които... Но аналогията с автомонтьорите... Същата. Какво ще кажете за този специален панел на форума в Давос за болестта Хикс? Коя е тази болест? Каква е? За какво ни подготвят? Никой не знае. Това е дълбока тайна. Нали? Никой не знае каква е, никой не знае откъде ще дойде, нали? Но се знае, че тя ще дойде и тя ще дойде възможно най-скоро и че тя ще бъде поне 20 пъти по-смъртоносна от ковида. Да. И просто това е поредното плашило, което се размахва с оглед това хората да бъдат подготвени за нови приключения. Да, защото се появиха информации, че в Япония се е появила някаква такава болест и нещо подобно, да. Винаги има инфекции, които се появяват тук и там, но нали, това да се говори на... Все пак на такъв международен форум да се говорят глупости, че нали, ще дойде болест, която ние не знаем каква е, но знаем, че тя ще бъде 20 пъти по-смъртоносна. И тя няма как да не дойде. Просто това са приказки на ангро, които... За какво ни подготвят обаче? Тук за същото, един... което го играхме преди 2-3 години. Това, което беше с ковида, всички тия дивоти, всичко от които... от които всички бяхме част, това не пречи да се повтори и виждате само преди, може би по-малко от една седмица, Министерството на здравеопазването, нашето, съобщи, че отново връща карантината за COVID, като казва, че тия, които са с COVID, нали, могат да бъдат поставени под наблюдение за 14 дни, а тия, много които са преди това не беше ли 9 нещо? Сега могат да бъдат поставени под наблюдение за до 14 дни, като тия, които са контактните, могат да бъдат, трябва да бъдат наблюдавани до 10 дни. И това няма нищо учудващо, защото това решение не е медицинско, това е чисто политическо решение. И при положение, че тия, които ги виждахме по време на ковида, са същите, които сега ги виждаме да излизат от президентството, от, да правят сглобки или там, както се нарича. Те са едни и същи хора. А как ще процедираме, когато Световната здравна организация, мисля, че през май месец някъде трябва да вземе някакво решение, когато те ще определят дали има епидемия, дали няма, какви ваксини... Ами като гледам това, което се случва, най-вероятно новото правителство, което с там, този здравен министър, който не познавам, най-вероятно те ще подпишат това Панева, споразумение. Да. И просто ние ще станем част от системата на Световната здравна организация и всичко, което ни се нарежда, ще го изпълняваме. Още повече, че ние по време на ковида променихме нашия закон за здравето по такъв начин, че здравният министър получи право еднолично да въвежда извънредна епидемична обстановка. Тогава, да. Това е все едно военният министър да получи право еднолично да ни вкара в война.
Така е, но виждате, той... И ако ние разпишем... не се съмнявайте, че ще го направим, нали, при положение, че ни управляват хората, които виждаме. Всички указания, всички инструкции на СЗО ще станат задължителни и за нашата страна. Може би и в този състав на кабинета ще има някакви проблеми, защото вчера бяха и Кирил Петков, всички на връчването на мандата. Днес ги нямаше. И нещата като че ли станаха много интересни, това е друга тема за разговор. Това са същите хора, да, които ни казваха, вакцинирайте се, изолирайте се, не ходете на работа. Този, който затвори Министерството на просветата, беше доскоро министър-председател. Този, да, който ни убеждаваше да се вакцинираме, продължава пак да си стои там, нали, да... Да. Дава... Обаче, все пак, нека да не казваме за всички ваксини. Има и много полезни ваксини. Значи, ваксините за COVID, общо дето, не са ваксини. Да. Те са друга тема. Нали? Това е, на практика, това са средства за генна терапия. Нали? Но другите ваксини, които са истински, да, за съжаление, покрай COVID-а, да, настъпи сериозен спад в вакциналното покритие при други ваксини. Виждаме, че започват да излизат случаи на коклюш. В някои, да, съседни страни се появяват случаи на морбили. И това неминуемо ще дойде и при нас. Този коклюш е опасен, доколкото разбрах, и за бремени, и за по-малките хора. За бремени не толкова, но той е най-опасен за новородените, да, защото те са, при тях протича най-тежко и те се заразяват от... Това е така наречената магарешка кашлица. Магарешка, да, кашлица, да, или, да, другото име на коклюша е 100-дневна кашлица, при което на човек му няма нищо, но кашля по такъв начин, че му изкачат очите, може да спре да диша, може да получи кръвоизливи в мозъка. Има ли такава ваксина? Има, да, и тя е от задължителните, и тя е една от ваксините, които се правят още от средата на миналия век. Спазва ли се обаче имунизационния календар? Еми, полагат се усилия да се спазва, но всичките тези... Този опит, ваксините за COVID, да бъдат прикрити, да бъдат скрити зад да, нормалните ваксини, нанесе и продължава да нанася много сериозни щети на имунизационния, на изпълнението на имунизационния календар. Добре, децата особено, аз си спомням, че имахме много имунизации, ваксини преди години. Сега този календар изпълнява ли се? Еми, родителите загрижени ли са? Нашият имунизационен календар е един от добрите. Да. Ние общо взето имаме всичко това, което имат повечето европейски страни, като дори в сравнение с някои от тях ние бяхме по-напред. Полагат се усилия да се изпълняват. Това, което аз мога да посъветвам хората, да си вакцинират децата, тези ваксини, които са включени в националния имунизационен календар, те са добри ваксини. Те са ваксини за болести, които са опасни за децата. Това са болести, които се лекуват при нас в инфекциозна болница. И само човек, който не е виждал тези заболявания, може да се противопоставя на тяхното, на прилагането на тези ваксини или да е против това. Нали? Хубаво е тези ваксини да се правят, защото те са за заболявания, от които човек може да загине, да, или за такива заболявания, които се лекуват трудно и са продължителни, протичат тежко и въобще са проблемни. Аз си мисля, че трябва наистина много често да говорим по тези въпроси, тъй като ние сме малко, особено в днешно време, неглижираме тези неща. Да, просто като кокошките. Помним до три. Така е, но все пак тази зима, колко деца прегледахте? Сигурно много са били болници. Да, доста. Просто има работа и в болницата. Има и в... Има. Има си. Просто децата се
разболяват и основната причина те да се разболяват е, че децата, за разлика от възрастните, са по-нови. Те са на по-малко километри, ако може така да се каже. Имаше нещо, мисля, че вие го бяхте казали за някакво дете, което е рекламирало РНК ваксина. Не знам коя държава да, беше. Да, Израел. Израел. Лицето на рекламната кампания за РНК ваксината, но да. Може би на 5-6 годишно дете внезапно умира. Просто това, което е по телевизиите, по медиите, като рекламно лице на ваксината, детето внезапно. Какво от какво умира. Да се пазим сега през пролетта? Вие споменахте, че грипа продължава. Не, грипа вече затихва през това време. През пролетта общо взето има затишие. И през лятото пак ще се появят пък така наречените летни вируси, характерните за лятото бактериални инфекции, които, повечето от които са свързани с занемаряването на хигиената. Ами, ние имахме така и колеги болни много тук през тази зима. Даже един колега се беше подул целия. Не знам какво, от какво беше се разбърли. Да. Нещо му е станало. Да. Да. Има най-различни неща, от които да. Човек може да се разболе. Тези лабораторни изследвания, които се правят, според вас, защото много хора разчитат само на тях. Не. Значи, това, което трябва дебело да се подчертае, че трябва да се лекуват хората, деца, възрастни. Изследванията имат спомагателна функция. Те могат да допренесат за поставяне на по-точна диагноза, но те не са диагноза. И това, което пише отдолу на всеки лист, който се получава от което и да е лаборатория, там пише, че лабораторните резултати не са диагноза, а са основания за диагноза. Тоест, освен да се правят изследвания, трябва и да се мисли. За съжаление, много често се получава, че се разчита само на изследванията и се започва лечение на изследванията, а не на хората, на децата. Да видим какво ще стане и през летния сезон. Сега започва сезона, особено при децата, които ходят из градините, кърлежи и така нататък. Даже вече предупредиха, че трябва много да се внимава. Това го има. Ние сме ендемична зона по отношение на лаймската болест, която се пренася от кърлежи. Тук някъде около една трета от кърлежите са заразени с тези борели, бургдорфери, които причиняват лаймска болест, но това е заболяване, което се лекува, което като се постави диагноза, защото преди да почне да се лекува лаймската болест, трябва да се постави диагноза, т.е. да се уверим и там след ухапването трябва да се изчака поне месец да се изследват антитела и когато се даде правилният антибиотик в достатъчно висока доза, достатъчно продължително, тя минава. Но днес идваше, беше дошло едно дете, което е лекувано 2 години и изпило е, може би, 10 антибиотика за лаймска болест. Като се лекуват антителата. Значи, трябва, освен да се правят изследвания, трябва и да се мисли. Просто медицината не е аритметика. Много хора, за съжаление, и лекари си мислят, че диагнозите се поставят в лабораториите и после хората ги лекуват в аптеките. Това не е така. Медицината е повече или по-малко изкуство и се основава на опит, на познания, на интелект. Ами да се надяваме, че ще бъдем малко по-разумни и ще търсим винаги помощта на лекар. Ще си бъдем същите, които сме били винаги. Ами, благодаря ви. Просто времето ни много бързо отлетя. Ще ви поканя в най-скоро време, защото трябва да поговорим конкретно и за някои заболявания при децата.
Добре. Как да се предпазят. Гледат ни много хора и в чужбина, и в страната, които нямат достъп до специалисти като вас. Затова ви благодаря, че винаги сте добре дошъл и идвате с желание. Аз благодаря. Благодаря ви.